Със сигурност сте чували фразите «Остаряваш като катедрала» или «Ставаш все по-красива с времето», отправени към дами над 40 годишна възраст. С времето обаче все по-трудно става да се грижим за кожата, която се нуждае от все повече и повече грижи. Ето защо от L'Oréal са създали серия продукти, които са предназначени за дами над 45 години. Зори, разкажи ми малко повече. Поради хормоналните промени, които настъпват в тялото на жените след 45 годишна възраст, настъпват и динамични изменения във вида и структурата на кожата. Намаляването на количествата естроген в организма оказват негативно влияние върху стегнатостта и тена й, както и върху промяната на лицевия контур. За да се предотвратят сериозни промени, е добре навреме да се предприемат необходимите мерки. В лабораториите на L'Oréal Париж са разработили серията Age Specialist за 45 годишна възраст, които дават на кожата необходимите и хидратиращи, подхранващи и подмладяващи вещества. Донесла си ни три различни продукта, разкажи ми повече за всеки един от тях. Серията Age Specialist 45+, включва дневен, нощен и околоочен крем, които ефективно се борят с бръчките и имат лифтинг ефект. Формулите съдържат ретинол и пептиди, които стимулират синтеза на колаген и еластин в кожата, като по този начин заглаждат вече получените бръчки. Поддържането на висока степен на еластичност на кожата предпазва пък от образуването на нови. Дневният крем осигурява необходимата хидратация, докато нощният стимулира регенеративните процеси през нощта. Добавените растителни екстракти с изразени антиоксидантни свойства защитават кожата от вредните въздействия на околната среда и се борят ефективно срещу свободните радикали. А околоочният крем? Той е съобразен със специфичните потребности и деликатността на кожата в зоната на околоочния контур. Формулата на продукта съдържа богато увлажняващи компоненти и е обогатена с проретинол А, кофеин, масла от ши и масло от касиеви ядки. Тази формула стимулира обновяването на кожните клетки, изглажда фините линии и бръчките и действа превентивно срещу появата на нови. Освен това, кофеинът има изразени дрениращи свойства, по този начин премахва подпухналата визия в тази зона, заличава следите от умора и видимо стяга кожата. А кога е добре да го използваме? С нощния крем или с дневния? Да, околоочният крем може да се комбинира и с дневния, и с нощния крем, което значи, че можем да го използваме два пъти дневно. И пропуснах да спомена нещо важно. Тази серия е подходяща за приложение при всеки тип кожа, включително и чувствителна. Това беше Зори, която ни разказа повече за серията Age Specialist на L'Oréal за дами над 45 годишна възраст.